тук е много енергийно място. И Джон ме попита каква е истинската история на това място. Истинската история на това място, че е още обитавано, само че за нашите очи, уши и за всичките ни сетива не могат да усетят или да чуят. Защото хората, така да ги наречем, се страхуват от нас, от повечето от нас, защото преди много векове назад ние сме живели в мир. Само че хората са започнали да ги убиват и да ги вземат в едни аквариуми за пари и за много други неща. За показно. И те знаят как да стават невидими и така са започнали да живеят своя невидим свят в това прекрасно място, така да го наречем, което е много духовно развито и тук кипи много силна работа. Как е станало това място? Защото тук има много камъни, които са наредени по такъв специален начин, който, да не кажа силна дума, но никъде не можеш да го намериш. Всяко е подредено по специален начин във формата на триъгълник, квадрат, ромб и много други, които не мога да опиша. Само че има едно място, което е в центъра на цялото това място, където е най-енергийно и е замъкът, така да го наречем. Замъкът на хората, които живеят тук. А кои са хората? Това са русалките, които са наполовина човек, наполовина риба. Те са много умни същества, повечето биха ги нарекли извънземни, другите биха ги нарекли разумни същества и много други. Но те са същите като нас, живеят в мира с нас, но от много време започват да се страхуват. Преди да се случи един катаклизъм, който е бил по времето на Ноевия ковчег, тук е царувало едно място, където всички можели да влязат, само че трябва, например, хората да се задържат дъха, защото е под водата, разбира се. И тук е било невероятно. Всички хора, всички русалки са били заедно в мир, забавлявали са се, учили са се взаимно, имало е любов, имало е цялост, всичко е било перфектно, но когато се случил този катаклизъм, всичко се унищожило. Не само от хората, защото хората са се страхували от тях. Много малко хора са идвали тук по това време, че да се запознат с тях и така нататък. Но когато се случил този катаклизъм, Ной унищожил, не че унищожил, но е станало едно цяло заедно с това място. Така че ние сме под Ной и сме заедно и с Атлантида, защото това е част и от Атлантида. Атлантида е една част от Атлантида е в Черно море и Ной е също в Черно море една част, във Варна, в Бургас. Просто се е разделил на 3 части. Така да продължа да говоря за русалките и как са изградили това място. Истинската история е, че първият Тритон е бил велик крал. Не мога да кажа името, защото техният език вибрира, като китовете, като рибите. Но той бил велик човек, но брат му винаги има интрига, го бил, за да се вземе кралството. Но най-накрая се получил съслуженото от Бог, защото Бог винаги оправя всичко. Така останала кралицата и тя направила целия народ в мир и любов. И всички са били заедно, всички са се обичали. И след това, след милиони години, даже в
в нашата година. Ние сме тук и трябва да не се страхуваме от русалките, защото те са разумни същества като нас. Само че понякога ние се страхуваме от непознатото. Но тук е невероятно място, където можеш да се заредиш, можеш да намериш кой си, можеш да получиш сили, защото имаме много приятели, които тук са се отворили третите очи, третото око. И просто тук можеш да получиш много информация като цяло. И тук най-вече можеш да разбереш какво е любовта, целостта и енергията на цялото. Достатъчно?